Так, за седмица екшън. Така. Аз съм задължително яки си. Казва някой даже. Щом на 20 август е толкова сега. Леле. Направо си... Тази вечер чакаме сняг, бе. Да. Какво се дава как те? Ние идви втория обоз. Не, той не е главният обоз според мен. Главният обоз с сериозните работи. Ние най-много да носим на Агни. Нищо повече. Да пукаме там. Ние ще дай свои верки, мои верки, духовата музика. Особено духовата музика. Особено духовата музика. Що да не... Как ще го направим такова е? Сами човек трябва да се прави... Аз само не знам там, къде искахме там? Как се нарича? Кучорич. Пътя за стойките. Нали така беше? Там Кипури ще има ли? Кипури не. Ще има Шаран 4 кила на скара. Дай ми пътната информация. Какво става? Птените ли къде? Да, вчера по Авгия, там ще стане. О. Ми ти какво нещо неотложно ли имаш? Няма, той дията беше да пъткувам днеска, утре ще е и така. То утре ще е ужас. Не е равно да разкъсне на живой. Ти си изпълнила върнуда. Следващия път. Не си видиш сега, баба, не заповедайте всяко време, баба чака. Който дойде да бъде. Благодаря ти, на уважи на този велик празник. Всичко добро, приятно пътуване. Не се ни бяха да го отворите. Ай, живи и здрави, приятно пътуване. Бяха много направи, да. Не сигнали още ги твърдя. Аз не можа, баба, ти много ме разкри с това изпит. Аз го паза това изпит, че го разкриш. Кой се пазите? Аз ги туря за урки на домашка, за урки на домашка да туря. Ама там е да зеленка, влизате на някой ще се сетим. Където има това. На обратно, да. На обратно няма. Но това има също пак има.